Здравейте! Днес ще надникнем зад кулисите, за да разкрием какво всъщност се крие зад всяко едно приложение, което ползваме на телефоните си. Ще разгледаме заедно онзи невидим скелет, който превръща една проста идея в работещ дигитален продукт. И нека започнем с големият въпрос, който ще ни води през цялото време. Какво всъщност е нужно, за да се превърне една концепция в нещо реално? Нещо, което можем да цъкнем и да използваме. За да намерим отговора, ще минем през няколко стъпки. Първо ще разберем какво е софтуерен проект. После ще видим как се управлява, кои са стълбовете на успеха, какъв е специфичният език, който се ползва и накрая ще разграничим ключовите понятия. Добре, да се гмърнем в темата, като започнем от самите основи. Трябва да сме наясно с основните термини. Преди изобщо да говорим за проект, трябва да си изясним какво е това софтуер. Най-просто казано, това е умът на машината. Всички програми, инструкции и данни, които карат компютъра или телефона ни да върши работа. И тук стигаме до нещо много важно. За разлика от една кола или една къща, софтуерът е нещо нематериално. Не може да се пипне. А това, както ще видим, създава доста уникални предизвикателства, когато се опитваме да го създадем. Точно така. Софтуерният проект, следователно, е целият този организиран процес, целенасоченото усилие, което полагаме, за да създадем именно този нематериален продукт. А тази илюстрация тук го показва страхотно. Вижте, тези проекти са коренно различни от материалните. Те съществуват в една супер динамична среда, където всичко се променя постоянно. И точно за това изискват кристално ясна организация и управление, за да не се превърнат в пълен хаос. Продължаваме напред. Вече знаем какво е софтуерен проект. Логичният въпрос е как всъщност се управлява цялата тази сложност? Как се вкарва ред в хаоса? И може би ще изненада, но идеята за управление на проекти съвсем не е нова. Корените й са на повече от век. Има инструменти, като например диаграмата на Гант, които са създадени и тогава, а се оказват толкова добри, че се ползват и до днес. Така че, формално погледнато, управлението е точно това – систематичен процес. Не е просто научкване. Това е прилагането на конкретни знания, умения и инструменти, за да се постигне целта. В центъра на всичко това стои мениджъра на проекта. Той или тя е диригента на оркестъра, ръководи и наблюдава всичко, следи за сроковете, управлява екипа и накрая носи цялата отговорност за финалния резултат. Сега стигаме до нещо наистина интересно. Как изобщо се мери успехът на един проект? Оказва се, че всичко се върти около три основни ограничения, известни още като железният триъгълник. Първият стълб е обхватът. Той отговаря на въпроса какво точно ще правим. Това е ясното описание на абсолютно всичко, което проектът трябва да достави като краен резултат. Вторият стълб е срокът. Тук е просто до кога трябва да е готово всичко от обхвата. Това е нашият краен срок. И третият, разбира се, е бюджетът. С колко пари разполагаме, за да свършим цялата тази работа. И ето го и ключът. Един проект е успешен само когато постигне желания резултат на време и в рамките на бюджета. Номерът е, че тези три стълба са като скачени съдове. Ако промениш единия, например решиш да добавиш още функционалности към обхвата, това неминуемо ще се отрази на срока или на бюджета. Няма как. Добре, но за да могат да жонглират с тези три стълба, професионалистите си имат свой специфичен език. Нека да разкодираме някои от най-важните термини и модели, които използват. Цялото пътуване на един проект, от самото му раждане като идея до неговия финал, се нарича жизнен цикъл. Може да си го представим като различните етапи от живота на един човек, но приложени към софтуер. Методологията е като наръчник с правила за играта. Това е конкретният подход, който избираме, за да управляваме проекта. Тя ни казва как точно ще действаме. Ще планираме ли всичко до последния детайл от самото начало или ще работим на малки, гъвкави стъпки. А моделът, от своя страна, е самият план, чертежът. Той показва в какъв ред ще се случват нещата. Ако методологията е как правим нещо, то моделът е последователността, в която го правим. Най-общо казано, моделите са два вида. Последователни, където всичко се случва стъпка по стъпка, едно след друго. И циклични, при които се работи на повтарящи се цикли, като продуктът се подобрява с всеки следващ цикъл. Знам, че тези термини могат да звучат доста сходно и малко объркващо.
Точно за това сега ще ги поставим един до друг, за да видим ясно разликите и да сглобим целия пъзел. Тази таблица е изключително важна, защото подрежда всичко. Нека я разгледаме внимателно. Жизненият цикъл на проекта е само времето за разработка от старта до финала. Обаче жизненият цикъл на продукта е много по-дълъг. Той включва времето за разработка, плюс цялото време след това, в което приложението се използва и поддържа. Моделът, както казахме, е просто редът, в който протичат процесите. И накрая, методологията е целият набор от правила и инструменти, които ползваме, за да управляваме всичко това. Виждате ли как всяко понятие надгражда предишното? Така че, следващия път, когато отворите някое приложение на телефона си, спрете за секунда. Помислете си за цялата тази скрита структура. Запитайте се какъв ли модел, каква ли методология, какви ли управленски решения са били нужни, за да се превърне една първоначална идея в този инструмент, който е в ръцете ви. Тази невидима архитектура е навсякъде около нас.